Здравейте, дами и господа! Днес ще ви покажа как да си свалите рекорд дабъл. Как да се снима клип на телефона. Аз сега снимам. Влизате, пишете, ще обърна клавиатурата. Рекорд дабл. Ето тук това ви излиза Frame Screen Recorder. No root. Влизате и аз сега си го имам. Виждате на снимките. И да, това беше, дами и господа. Ако ви хареса клипа, дайте лайк, за да се абонирате за мен и да гледате мои видеа. Натиснете абониране и след това камбанката. Довиждане, дами и господа. Довиждане! Сега ще ви покажа как да го спрете.